И здравейте хора, днес сте с мен. Правих клип преди малко, но съм забравил да пусна звука, но тъпно да. Минах джампа, все пак ще го направя, защото, пак ви казвам, забравил съм да пусна звука и мисля, че няма да е интересно. Както и да е. Да, отивам на джампа. Наградата на джампа е 1 лек. Моля, да, 1 лек е. Не знам защо ми списва това след като дойда. Да. Преди малко ми лагваше доста, сега не чак толкова. Мисля, че мога да го мина без да спирам на пауза клипове, аз пък аз помагони тук. И абонирайте се за мен. Не знам, ако искате харесвате клипа, ако искате не идете, но тук искам само абонати и толкова. Защото искам да събера 200 абоната, заради да мога да стана ютубър. И отделно искам да натръгна своите на моите приятели, дето се правят, защото един има 28, а другия към 40 и няколко. И да, май ще са... защото аз сега имам 27, честно казано. И феноменалните 27 абоната по-точно. И искам да си ги увелича по някакъв начин, защото мисля, че не съм снимал 2 дена. Съжалявам за това, че не съм снимал, но бях заед, лаптопа се развали, телевизора изгоря на същия ден. По-точно бяха свързани, защото беше пуснат HD кабел или как се каже, аз знам, че лаптопа гледам на телевизора и заради това изгоря лаптопа за мина. Те да са интернета, не че целият лаптоп за минал. И едното е гадно, но както и да е, поне аз не играя на лаптопа, брат ми, но пак да оставя голяма сумичка ще излезе. Да, ще спра за малко на пауза, защото нищо няма го мина докато говоря с вас, затова и сега се връщам. И да, стигнах в момента до тук, сега ще се опитам да продължа докато снимам. Добре, ми помислях, че ще падна. Да, ще стигна до там и ще пусна клипа. И стигнах вече. Доста бързо, за 2-3 секунди, нямаше и минута. Тук може да се заредите кръв. Да. Моля, който влиза в сервера да ми пише, защото да не стане някой фал да го убие или да такова и да се махне абоната или да ме се разсърди. И да, сега пускам клипа. Само да се спия спитката. И хора, стигнах до тук. И време го вече няма да скачам. Тук тъй като вече ви дава 1 лек и възпламва на спална. Да, ето в момента имам 5 лева. Само да се оправя тук спитките. Да, в момента имам 5 лева. Ето 6 станаха. Да, и ако пак няма звук, вече не знам, защото пак ще имам повече видео с 8 лек повече, но както и да. Да, това е спална. Не знам кой го е струнал. Даже мисля, че не е струна, е теглен. Но лошно рада не го гледа, защото да не ми се обуди, да не ме... Те да знам. Пак не кикне. Те да знам. Както е... това мисля да е от мен. Клипа не мисля да е много кратък, но... Добре, не знам какво ще правя, това беше за джампа, до скоро.